Нека сега да започнем с молитва. Това е много важно време. Време за молитва. Каквото и да е било, говорихме слово, казахме съобщенията, сега е време за молитва. О, Исусе Господи, молим Те. Молим Те, Господи. Моля Те, Господи, дай ми сила да мразя злото, моля Те, Господи, научи ме да върша добро. Искам, Господи, да оставя себе си за Теб да живея. Искам, Господи, Твой да съм винаги. Ти си пастир мой, моя надежда, всяка буря ще укротиш, но сърцето ми, тарарара, да Твоята сила, Господи. Това е една песен от едно време. Бяхме на едно място. Слава на Бога. Нека да започнем сега с молитва. Отче, ние призоваваме Святите Син Исус. Призоваваме Святото име на Исус Христос. О, и Те моля, Господи. Моля Те, Господи, Ти да ни научиш как да ходим в Духа. Ти да ни научиш как да ходим в Духа. Отче, научи ни как да ходим в Духа. Научи ни как да живеем в Духа. Как да ходим в Духа. Научи ни да мислим. Мислите ни да бъдат в Духа. Не плътски мисли. Не фанатични мисли. А мислите ни да бъдат в Духа. Както е писано в Йоан 6:63. Духът е който дава живот. Духът е който дава живот. Плътта нищо не ползва. Думите, които ви говоря, дух са и живот са. Е, тези думи искаме, които са дух, тези думи, които са живот. Давай ни Твоите думи, които са дух. Давай ни Твоите думи, които са живот. Научи ни да ходим в Духа. Научи ни да живеем в Духа. Да разсъждаваме и да мислим в Духа. Да говорим в Духа Ти. Думите ни да бъдат в Святия Дух. Делата ни да не бъдат плътски действия. Делата ни да не бъдат мъртви дела, но да бъдат дела по благодат. Дела чрез Духа. Дела по благодат. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Господи, за пролятата при завета кръв. Чрез тази кръв имаме всичко, което имаме. Благодаря Ти за тази свята кръв, Господи. Нека днес тази кръв още един път да бъде поръсена. Да бъде поръсена върху нас. Да бъде приложена върху нас. Тази свята кръв, Господи, да бъде върху нас, върху семействата ни, върху децата ни. Ето всеки да се моли. Върху мен, върху съпругата ми, върху децата ми. Дух, душа и тяло да бъде приложена кръвта на Исус. Върху служението, върху настоящето и върху бъдещето, кръвта на Исус да бъде приложена. Кръвта на Исус да бъде приложена върху работата ни. Кръвта на Исус да бъде приложена върху нас. Моля Те, Господи, Ти да направиш огнена стена около нас. Огнена стена на защита. Огнена стена. Да изпратиш Твоите ангели за нас. Да изпратиш, да заповядаш, да изпратиш на Твоите ангели за нас. Да ни пазят. Твоите ангели да ни охраняват. Да ни пазят.
в пътищата ни, да ни пазят през нощта, да ни пазят през деня, да ни пазят в ходенето ни, да ни пазят в стоенето ни, да ни пазят в служението, да ни пазят в дома, да ни пазят в работата, Твоите ангели да ни пазят в интернет, да ни пазят във всичките ни пътища и във всичките ни предприятия. Заповядай на ангелите си да ни слугуват. Изпрати ги, Господи, защото имаме нужда от Твоята помощ. И имаме нужда, Господи, от служението на ангелите. Моля те да изпращаш ангели, както си ги пращал при Елисея. Да изпращаш Твоите ангели да слугуват. Да слугуват огнени коне и колесници. Както при Елисея и както при Илия. Огнени коне, огнени колесници. В името на Исус. А всичките демонични сили да бъдат вързани. Вързани да бъдат. Включително началства и власти, които се опитват да ни манипулират, да ни контролират, да ни шпионират и да променят движението ни. Молим се, Господи, моля се, Твоето име да се свети както на небето, така и в сърцето ми, домът ми, служението. Твоето царство да дойде както е на небето, в сърцето ми, домът ми, служението. Твоята воля да бъде както в небето, на небето, така в сърцето ми, в домът ми, в работата, в служението, да бъде Твоята воля. И нека всяко богохулство на Сатана по отношение на името на Господа да бъде разрушено. Нека царството на Сатана навсякъде, където отидем, да бъде разрушено, да се установява Твоето царство. И волята на Сатана да бъде разрушена и усуетена в живота ни и навсякъде, където отидем, в името на Исус, а да бъде установена волята на Исуса Христа. Както Исус казва в Матей 12:28, ако аз чрез Божия дух изгонвам бесове, Божието царство е дошло върху вас. Искаме, Господи, бесовете да бягат, да бъдат изгонени, а царството на Бога да дойде. Царството на Сатана да бъде изгонено, царството на Бога да дойде. Царството на Сатана да бъде разрушено, царството на Бога да се установи. Волята на Сатана да бъде разрушена, предотвратена, волята на Бога да се установи. Не само днес, но и завинаги. Днес, утре и завинаги. Всяка клопка, всяка примка на Сатана, сложена пред нозете ни, всеки камък за препъване, сложен пред нозете ни, изпрати ангелите да разчистят пътя, Господи. Всяка примка в името на Исус да бъде разрушена, както е писано, никакво оръжие срещу нас. Никакво оръжие срещу нас да не успее. Никакво оръжие, всяко оръжие срещу нас да се разруши в името на Исус. Всеки език срещу служението, срещу помазанието, срещу действието на Бога да бъде вързан. В името на Исус. И нека Божието Слово да излиза. Божието Слово. Божието Слово, което не може да се върже. Ти си казал, Господи, каквото вържим на земята, ще бъде вързано на небесата. Нека всякакви началства и власти, които са насочени срещу домовете ни, молете се за дома си, всякакви началства и власти насочени срещу домът ми, всякакви началства и власти насочени срещу служението ми, срещу дома, срещу служението, срещу семейството, всякакви такива началства и власти да бъдат вързани, да не могат да оперират. Изпрати ангелите си, Господи, на тези места, да ги вържат с тройното въже, което не се къса лесно. Изпрати Твоите ангели да действат. Всяка клетва изговорена, нека да се сблъска в кръвта на Исуса. Всяка клетва изговорена, да се сблъска в кръвта на Исуса Христа. Всяка клетва изговорена,
да бъде разрушена. Никакво оръжие, скроено против нас, няма да успее. И ние ще победим всеки език или ще осъдим всеки език, който излиза на съд против нас. В името на Исус, молете се за това, Турба Бабаши Карабади, клеветникът и обвинителят на братята да бъде вързан, всеки дух на клевета и обвинение да бъде вързан в името на Исус, всеки дух, който слага препънка, всеки дух, който идва да краде, всеки дух, който идва да разрушава или да убива, в името на Исус да бъде вързан. Исус дойде да ни даде живот вечен. Исус дойде да ни даде живот изобилен. И ние благодарим на Господа Исуса Христа. Има сила в кръвта. Побеждаваме дявола чрез кръвта на Агнето. Побеждаваме демони, дяволи, всичко, началство и власти чрез кръвта на Исуса. Побеждаваме езици чрез кръвта на Исуса. Побеждаваме чародейства чрез кръвта на Исуса. Нека чародейства да бъдат разрушени. Всяко чародейство, всеки контрол, всяка манипулация. Нека свободата на Светия Дух да бъде. Да бъде свобода, да бъде светлина и всяка манипулация, контрол и чародейство да се разрушат. Всяка верига на манипулация, контрол и чародейство да се разрушат в името на Исус. О Господи Исусе, Твоят огън да слезне. О Господи Исусе, Твоят Святи Дух с огън да слезне всичките вериги, планове, стратегии на Сатана да бъдат разрушени. Ето както огън запалва хартията, така да изгорят плановете на Сатана. Кроежите на Сатана, всички тия кроежи да бъдат запалени от огъня на Святия Дух и да изгорят в името на Исус. Господ е огън пояждащ. И нека ти, Господи, като огън пояждащ, да изгориш планове, стратегии на Сатана в името на Исус. Турба бабаши карабала фурба теферирика. Тербекала бабашика, рубака бабате фири, рукола бабате филибик. Искаме твоята ангелска армия, да изпращаш твоите ангелски легиони, Господи, да слугуват. Ето, България се нуждае от тебе, нуждае се от твоята армия, нуждае се от твоя дух. България се нуждае от тебе, Господи, и те моля за твоето действие. Да се свети името ти, да дойде царството ти, да бъде волята ти. В името на Исус. Всеки дух, който застава срещу името на Исус, срещу Святия Дух, всеки дух, който застава срещу действието на Святия Дух, да бъде вързан. Божието Слово не може да се върже, Духа на Бога не може да се върже. Където е Господният Дух, там е свобода. Искаме свободата на Святия Дух. Благодаря ти, Господи, и моля те Твоята десница да бъде простряна и да стават изцеления, освобождения, чудеса, знамения, велики дела, чрез името на Твоят свят Син Исус и за слава на Неговото име. Да стават тези неща. Моля те, не само болни да се изцеляват, не само демони да излизат, но те моля, Господи, и мъртвите да възкръсват. Моля те, Господи, за възкресенската сила на Святия Дух да действа, защото Исус е възкресението и живота. Възкресението и живота е Исус Христос. И те моля, Господи, нека възкресение и живот да има в служенията възкресение и живот. Спасение на души, но възкресенската сила да докосва и телата на хората.
спасението на душите, но нека Твоята възкресенска сила да докосва и телата на хората. Изсъхнали органи да оживяват. Мъртви органи да оживяват. Мъртви части на тялото да оживяват. И мъртви тела да оживяват. В името на Твоя Син Исус Христос се молим. Господи, Ти си казал в Псалм 91, няма да те сполети никакво зло, нито ще се приближи язва до шатъра ти, защото ще заповяда на ангелите си за тебе, да те пазят във всичките ти пътища, на ръце ще те вдигат, да не удариш о камък ногата си. Ще настъпиш лъв и аспид, млад лъв и змия ще стъпчеш. И така те молим, Господи, да ни научиш така да живеем под покрива на Всевишния, че да пребъдваме под сянката на Всемогъщия и всички тези дела, всички тези защити да функционират. Научи ни, Господи, как да ходим в духа Ти и не винаги да се нуждаем от освобождения, но така да ходим в духа Ти, че да ходим в свободата на Святия Дух. Така да ходим в духа Ти, че да ходим в победата на Христовия кръст. Да бъдем истински кръстоносци. Да носим кръста на Христос, кръста на победата. И чрез кръста на победата да ходим в победоносно шествие в Христа Исуса. Научи ни, Господи, да ходим във власт. Научи ни да ходим в сила. Научи ни да ходим в святост, научи ни да ходим в победа чрез Христовия кръст. Победата на кръст, победата на кръст. Отдаваме Ти славата и хвалата в името на Исус. Ето аз знам, че имам брати и сестри, даже някои пишат от време на време, доколкото забелязах молитвени нужди. Аз те моля, Господи, не само да бъдат изцелени от болестите си, но и да запазват изцелението си. Не само да бъдат изцелявани от болестите си, но да знаят как с вяра да получат изцеление. Не само да получат освобождение и изцеление, но да знаят как и на други да помогнат. Моля Те в името на Исус за Твоята сила да докосва, да изцелява, да освобождава, да върши чудеса, знамения и велики дела. И има хора, които имат нужда от чудеса в различни области от живота им. Молим Те за чудеса. Орбаба шика, лукуру, баба тифирибига, лебекаше, керебебе, шикаба, керебебе, керебека. Молете се малко на езиците. Турбаде, керебебе, шикала, рубака, кепебе, ерика, лукуруба, кепере, турбабате, шикарабаба, ербекала, тутикара, тутикарабаба. Шикара баба, тефири, лу, ку, ку, ру, ку, ру, ку, ру, бъдете изцелени в името на Исус. Тербекала, баба, тефири, рубака, лу, ку, баба, тефирбека, лебека, шика, рубака, кепере, феребека. Нека да ви споделя сега, шикара, рубака, келебе, кепере, феребе, келебе, да ви споделя две свидетелства, които вчера... които днеска всъщност, не, едното вчера го научих, едното днеска. Едното свидетелство е от доколкото разбрах от Лондон. Една сестра е била там и са й казали свидетелството. Били сме на едно място, където е имало някаква черешево дърво, което е цъфтяло добре, обаче не е давало плод. Никога не е било раждало това дърво. Даже породата му била такава. Някаква специална порода, красиво цъфти, обаче не е раждало. Не знам каква е тази порода. Слава за Бога. Ей, така информацията до мен е достигнала сега. Аз не знам каква е тази порода. Череше. Както и да е. Обаче, а,
Като ми е казал сестрата това нещо, аз съм казал, ми дай се помолим за това дърво да вземе да ражда. И сме се помолили. И аз вече съм забравил. Просто съм забравил. Обаче на следващата година това дърво толкова череши е родило, че не може да го оберат от череши. Сменихме му породата в името на Исуса с вяра. Алелуя! Че дървото дало плод изобилен. Това ми напомня на Исус прокле смокинята, тя изсъхна. Тук пък... Исус Христос е същи вчера, днес и завинаги, виждате. Стават тези неща. Благодаря на Бога. А другото, днес една сестра ми се обади по телефона за вчерашната служба. Като се молихме... В момента, в който съм се молил за ставни и костни болести, нали, съм се молил. И в този момент, в който съм се молил за костни и ставни болести, сестрата, защото аз им казах според Матей 18 глава 19 стих, да се съгласяваме заедно. И когато се съгласяваме, Словото казва, че Бог ни дава това, което искаме. И сестрата се съгласила с мене в тази молитва, но не за себе си, а за внука, който е бил вкъщи, имал проблеми с колената. И свършва службата, сестрата се прибира вкъщи и в момента, в който отваря вратата, внука я посреща и казва: «Бабо, колената не ме болят вече!» И викам: «Слава на Господа!» Зарадвах се, защото тогава вече не става въпрос за човек, който е там в църквата, като се молиме, нали? Освобождение и изцеление. Аз се моля за това, тя се моли в съгласие с мене за внука си, който е вкъщи, и внука получава изцеление на колената. Е, това е прекрасно. Защото напоследък така четох случая с Исус и стотника. Стотника казва: не съм достоен да вляза под стряхата ти, аз трябва да проповядвам по този случай. Исус казва: аз не съм видял толкова голяма вяра. Той казва: само кажи дума, вика и ще стане. Няма нужда да идваш до там, няма нужда да полагаш ръце, няма нужда да го помазваш. Просто кажи дума, казва, и той ще стане. Исус казва: иди си, и както си повярвал, нека стане. Отива си, слугата изцелен. Изцеление от разстояние, чрез вяра. Слава да бъде на Господа Исуса за това, което прави. Така че виждате, нещата търпат развитие. Това е следващото нещо, което искам да можем с Божията помощ да... Защото нуждите са много. Нуждите са много. Ето тук по интернет. Иди си, твоята вяра те изцели. Иди си, според както си повярвал, нека да ти бъде. Да може от тук да приемате Словото на Господа и да получавате своите чудеса, независимо къде се намирате, дали се намирате в Лондон, или в България, или в Америка, или където и да е било. Просто трябва да активираме вярата си. И виждате, няма ограничения. А сега, молете се за това нещо, да мога да кача в интернет богослуженията, защото аз като ги гледам, не знам колко часа съм, а поне още 50 часа ми се струва, че... Не, може би още. Абе, общо от това пътуване някъде ми се струва, че към 100 часа отиват служение. Една час съм качил в интернет много неща, с свидетелства, с проповеди, с освобождение, изцеление. Има много неща. Бог наистина, трябва да ви кажа, че очаквам така наистина да Бог да раздвижи духовете в интернет пространството с тези неща, които ще се видят, които ще се чуят и така нататък. Защото това е победа в духа. Разрушават се делата на дявола. Трябва да го правим това нещо, за да се установи Божието царство. Матей 12 глава 28 стих. Халелуя! Благодарим ти, Господи! Ето с тези две свидетелства се насърчихме. Аз съм много насърчен, приятели. Благодаря на Бога. Много съм насърчен от това, което чувам, от това, което виждам, от това, което виждам Бог да прави, от вратите, които виждам Господ да отваря.
Няма нищо невъзможно. Разбира се, някои неща все още са ни невъзможни, защото ние се простираме според вярата. Но колкото повече израстваме във вярата, толкова повече неща стават възможни. И просто повярвайте, приемете и започнете да се движите в тия работи. Арба баши пека пала фурба барате. Ерибека ла бабате. Нека да продължим да се молиме. Скъпи Господи Исусе, благодаря ти. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти за святата ти кръв. Благодаря ти за победата на кръста. Благодаря ти, че чрез кръвта на Исус сме спасени, простени, изкупени. Чрез кръвта на Исус сме пазени, защитени. Кръвта е нашата защита, както в Изход 12 глава. Защита от смъртта, защита от зло, защита от болести. Има в кръвта на Исус защита от демони, защита от клетви, защита от проклятие. Благодаря ти, Господи, за защитата, която имаме в святата кръв. Благодаря ти, Господи, за пробива, който ни даваш чрез кръвта на Исус. Благодарим ти, Господи, и благославяме святата ти кръв. Благославяме святата ти кръв. Благославяме святата ти кръв. Халелуя! Дай ни, Господи, умножи помазанието върху нас. Не искаме да го ограничаваме, не просто да е двойно помазание. Не искам да ограничаваме помазанието, нека помазанието да се увеличава. Неограничено. Защото помазанието на Святия Дух е това, което руши хомота. Дарбите ти да функционират. Искаме пророческата дарба, искам, Господи. Пророческа дарба, откровения, слово на знание, слово на мъдрост, разпознаване на духовете, езици, тълкуване на езици и дарбите на сила, Господи, да действат. Нека да действат дарбите на дарбата вяра, да местим планини, изцелителните дарби, да се изцелява всяка болест и немощ. И особено те моля, Господи, за такива болести, като рака, да се изцелява, глухота, слепота, парализирани да ходят, да тичат, даже и творчески чудеса. Молим те за изцелителни дарби и за вършене на чудеса или вършене на велики дела. Онова, което си вършил чрез Илия и Елисей, и това, което си вършил чрез Исус тук, когато е бил на земята, това, което си вършил чрез апостолите, Твоя Дух е същия вчера, днес и завинаги, нека да се движи. Благодаря ти, Господи. Благодарим ти, Господи. Кабара фурба бара шикала бате феребека. Рабакала, тукара баба, шикара бара те феребека. Лебека шика, турба те феребека. Тербека ла баба, шика, кораба, керебе. Лека, рубака, шикара, тутиди карабала, фурбате. Кебе бере фирме, сужете ръка на болното място. Шика баба, пебека, кебере феребека. Ербекала, рибекала, рубакала, ребека, шикапа. Нека помазанието на Святия Дух да протече през вашите ръце и да приемете изцелението, от което се нуждаете. В името на Исус. Ако имате болен човек до вас, положете ръце на него. Бъди изцелен в името на Исус. Турба баба шикара балате. Ако има човек, тук пише Снежа Христова, много силно се треса и плача. Бъди свободна в името на Исус. Заповядваме на всяка немощ, болест, всеки дух, който те тормози, вън от Снежа, Снежи Христова, да бъде освободена в името на Исус. Много силно се треса и плача. Благодаря ти, Господи, за Твоят огън,
нека да слезе върху нея и веригата да бъде разкъсана. Веригата на мрака да бъде разкъсана и да бъде освободена. Благодаря ти. Ето сега, помазанието се движи по... чрез интернета се движи, Господ е тук, Господ е там. Той е при вас, там където сте. Положете ръка на болното място и бъдете свободни. Тика, рубака, шика, ораба, кепери, ербика, ликара, форба. Синът ти да бъде освободен в името на Исус. Ербика, шика, ба, кебе, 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 ребика, капала, форба. Шикапа, фурба барате, теребека, лебекаше, кебере, фурбате, слава на Господа, халелуя. Тербекала, рубака, шика, керебебете, феребека. Тези, които имат проблеми с движението, в името на Исус се раздвижете. Раздвижи се. Раздвижи се, ходи. Гръбнака да се раздвижи. Болести и немощи в гръбнака да бъдат изцелени. Костите, ставите да бъдат изцелени. Туморите да изчезнат в името на Исус. Турбаба, кебеле, фурбате, клебебе, шика, пура, рейка, лека, фурава, тебека, глаукома да напусне в името на Исус. Тебека, глаукома, вън, турба, шика, кебе, ти, кере, кере, рулу, курулуба, бубати, фирибика, кебе, кебе, тебека, ербе, давай ни откровение и мъдрост, Господи. Откровение и мъдрост. Турбаба, шикалаба, тифика, керебе, ребека, келебе, шика. Сега Господ ми напомня шепека, кебере, фирме. Господ ми напомня в момента да обърна внимание на тези, които трябва да се обърнат към Него. Този, който трябва да се обърне към Исус. Исус Христос е Спасителя. Шикара, фурба барате, тибика, фурба, лега, фурба ба, шика, урба. Исус Христос е Спасителя. Обърни се към Него. Всеки, който призове името на Господа, ще се спаси. Поискай да ти прости греховете и да те спаси. Ако си го оставил, върни се при Него. Върнете се при Господа. Приближавайте се при Бога и Той ще се приближава при вас. Приближавайте се при Бога и Той ще се приближава при вас. Очиствайте сърцата си, вие колебливи. Измивайте ръцете си, вие грешни. Тъжете, ридайте, радостта ви да се превърне в плач и в тъга. Смирявайте се пред Бога и Той ще ви възвишава. В името на Исус. Тука, керебе, керебе, рубака, шика, урба барате. Ербекала, баба, шембе. А, да, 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 да. Слава на Тебе, Господи. Благодаря Ти, Исусе.